Поглед сега по света. Първи парламентарни избори в Русия след анексията на Крим и в условията на западни санкции. 14 партии се борят за 450 места в Думата, в която основната сила е единна Русия на президента Путин. Ще се запази ли нейното господство или влиянието ще намалее и как преминава гласуването? Изборите следят специалните ни пратеници Цветана Кръстева и Недялко Данов. Добър вечер, Цвети! Предизвестен ли е изходът на този вод? До 1 час, ако не греша, се очакват първи предварителни резултати. Добър вечер. Точно така. Точно в 9 часа българско и московско време ще бъдат известни първите резултати от тези 7 поред парламентарни избори в новата история на Русия. Днес 109 милиона гласоподаватели в страната избираха 450 депутати. За първи път от 13 години по смесена избирателна система. 225 са избирани по партийни листи и още толкова по мажоритарна система. Предварителните социологически проучвания сочат, че отново в парламента ще доминира партията на Владимир Путин Единна Русия с над 40% от гласовете, но може би под 50%, предстои да видим. На второ място се очаква отново да бъде Комунистическата партия на Геннадий Зюганов, на трето либерал-демократите на Владимир Жириновски и на четвърто Справедлива Русия на Сергей Миронов. Този път бариерата за влизане в парламента е 5%. Всяка партия трябва да спечели над 5%. Интересно е по мажоритарния принцип дали в Думата ще попаднат нови лица. Сред кандидатите по мажоритарен принцип има много депутати от несистемната опозиция. Друг интересен въпрос е въпросът с избирателната активност, която на тези избори е достатъчно ниска. Към 6 часа московско време, по данни на Централната избирателна комисия, в изборите бяха гласували 39% от руснаците. Нека да видим репортажа, който днес заснехме с колегата Недялко Данов за очакванията от тези избори на обикновените граждани и позицията на един кандидат-депутат от управляващата партия Единна Русия за Европейския съюз и за България. Здравейте, като на празник. Какви сте радостни, красиви. Така, под звуците на музика, избирателите от Московския югоизточен район Вихино-Жулебино идват да гласуват в местно училище. Преди обяд най-активни са пенсионерите. Гласувах, за да се живее по-леко, да има социални помощи, да намалят цените на хранителните продукти. Проучвания сочат, че днес мнозинството руснаци, повече от 70%, се вълнуват главно от ръста на цените. Почти половината се тревожат от бедността. Много ми се иска да вярвам, че гласовете ни наистина ще имат тежест, че не са фиктивни, а това е реален политически живот. С честит празник поздравява екипа си и кандидат-депутатът от управляващата партия Единна Русия Пьотър Толстой. Дошъл е в училището, за да обходи секциите, където гласуват негови избиратели. Отбелязваме добра активност. Никой нищо ли не нарушава? Всичко е наред. Журналист по професия, Толстой е едно от най-популярните лица на най-гледания и финансиран от държавата първи телевизионен канал. Нужна е дълбока реформа на Европейския съюз, смяна на ръководството му и отказ от политиката на присъединяване на страни, които влизат в зоната на национален интерес на Русия. Пожелаваме му, ако влезе в Думата, да води доброжелателна политика към България. Разбира се, просто ще я купим цялата. Половината от крайбрежието вече купихме. Иначе бизнесът върви в избирателната секция. За да привличат избиратели, властите в района са поканили фирма, която продава ефтини дрехи. За огладнелите са предвидени и ефтини закуски. В актовата зала на училището деца изнасят концерти. Но този изборен спектакъл така и не успява да напълни зала.